Хор на овците на маса. Елате, сгадайте, сгадайте. Да ви е сладко. Имам майлда каратор. Сарачки мусака, зелни кьополо. Шкембер кювече, тик феник тут маник. Мекички бухтички, боцкай си, боцкай си. Топи! Усещате ли как езика танцува нещо между Тайчево и Чучек в устата, докато ги произнася, а? Дай! Всичките са пържени. Добре овкусени, много масни, много сладки, много солени, кисели люди. Люди, люди, лютеница, люди, люди, лютеница, люди, люди, ехо! Отекоха и сълзи, нали? Да бе, не ме лъжете, че плачете от труд и страх. Плачете по нея, българската кухня. Признайте се, любени сте. Тя пари, люди, накъртва. Обаче не те оставя равнодушен. Тя е... Лишна, тя не е някоя дръглива френска куштрамба. Тя си има и сланинка, и бутче, и трътка. Имам байлда кебапче, лютеница кювеч, фасу пакия, каварма, капама, кюфте дроп сарма, Са със коза. Тя е разбрана. Ако религията ти позволява, и ръкинка ще ти сипе. Елате, елате, главни бежанци! Между другото, предлагаме и много хубави свински сърца в масло. А, чуме! Дай две сърца в масло! Две сърца в масло!